ще имам лична среща, на която ще обсъдим текущи въпроси с почетния председател доктор Ахмед Доган. В неговото обращение всичко е ясно казано, нали, без недомолвки, така че едва ли е необходимо да коментираме изказването на обращението на почетния председател. Колективните органи ще заседават и ще вземат съответните решения, както вече казах и пред колегите ми, пред вас, пред обществеността, пред медиите, предполагам с негово участие. Това бяха думите на Джевдет Чакъров, който днес отново беше в Росенец за среща с Ахмед Доган. Почетният председател на ДПС поиска оставката на 6 души от партията. Следващият ми гост беше посочен под номер 2 в списъка след Делян Пеевски. Тук е Халил Летифов. Здравейте. Здравейте. Сега, той ви призова да подадете оставка не само като заместник-председател на партията, но и като член на Централното оперативно бюро. Ще се вслушате ли в този призив? Ще подадете ли оставка? Посланието общо взето, което видяхме, както и преди малко се видя, то е, да кажа, ясно в своята си основа. И от тази гледна точка не е особена драма личната ми оставка. Повече ме притесняват процесите от тук на сетне, които се случват в Движението за права и свободи, и те, разбира се, са публични. И тези процеси, повярвайте ми, будят притеснение и тревожност за всеки един редови депесар. Всеки редови депесар, когато ние облъчваме разбира се, с тази тревожност от сутрин до вечер, той се задава въпроси, той е неспокоен и той търси решението за въпросите и за проблемите в партията в своето единство. Тъй като ние винаги сме правили политика по шапката на заедността, шапката на толерантността, шапката на приемане на различния, на другия, политика, която е отворена към всички български граждани, политика, която пази ценността на всички български граждани, политика, която пази мира. И подобна риторика, която става публично достояние, аз смятам, не се приема добре от редовия депесар, не се приема добре и от който да е български граждан. Предполагам, но все пак, ще се вслушате ли в призива на Ахмед Доган? Аз мисля, че отговорих на този въпрос. Не. Отговорих на този въпрос, господин Огнянов. Не сте. Ще подадете ли оставка или не? Вижте, това е най-малкият проблем, който стои, и този въпрос дори не би трябвало да касае и общата аудитория на Движението за права и свободи. Вие сте заместник председател на ДПС. Разбира се, но това не може да е проблем за развитието, решаването на въпросите в Движението за права и свободи или за развитието на всички тези процеси от гледна точка на решаването. Казвам, че това не може да е пречка. Най-малкият въпрос е оставката на Халил Летифов. Повярвайте ми, този пост така или иначе, то е временно. Ние ги заемаме, получаваме това доверие, изпълняваме си функциите, надявам се обаче успешно. Обаче ви посочи под номер 2, да, така че за него това най-вероятно това е съществен проблем. Затова ви питам. Разбира се, и той ще отговори на този въпрос, ако му го зададете. На него аз не желая да тълкувам това, което е казал. Не, аз ви питам дали вие ще подадете оставка. Отговорих пределно ясно, господин Огрянов. Ами не сте. Отговорих пределно ясно. Опитахте ли се да говорите с Ахмед Доган? Дали съм опитал да говоря с Ахмед Доган? Кога за последно говорихте с почетния председател? Вижте, кога последно съм говорил с почетния председател, не мога, може би, да цитирам датата точната, но винаги сме говорили в колективните формати, в които е имало и присъствие на други колеги. И винаги съм участвал в тези формати активно и градивно, разбира се, като и за мен това е било едно спокойствие, тъй като по този начин ние всички сме равнопоставени. И няма съмнение от тези срещи. Винаги срещите на четири очи будят и своите притеснения и съмнения. Има ли според вас връщане назад за вас? По съществения въпрос, който касае мен и всички членове и симпатизанти на Движението за права и свободи, какво следва от тук насетне? Защото да припомня, че на последните парламентарни избори за Европейски парламент ДПС постигна резултат, който с общи усилия ни нареди като втора политическа сила и с 47 народни представители в българския парламент, което до сега ние такъв успех не сме постигали. И трябва да отбележим, че този успех ние постигнахме заедно
консолидирани цялата партия под шапката и лидерството на почетия председател доктор Доган, с неговата идеология, това, което той е градил, създал като основател на ДПС, и с оперативната работа и на председателя Пеевски, на целия екип на председателя Чакъров, всички ние заедно постигнахме този резултат. И това не бива да се отрича. Когато някой казва, че ние можем да се консолидираме, когато острираме една част от нас по един или друг начин, и то ще излезем по-силно, и това някак си не звучи особено прагматично, да кажа. Но ето какво пише Ахмед Доган в писмото. Има опит за вътрешно-партиен преврат, за да се използва партийната власт за лични и групови интереси. И най-вече да се промени политическия профил на партията. Как бихте го опровергали? Аз не бих си позволил да опровергавам почетния председател, но за някои от тези твърдения ги чувахме от наши колеги, които преди това бяха говорители от името на доктор Доган. Подобни твърдения, което буди редица въпроси. Иначе тълкуването на доктор Доган е редно да го чуете от него и няма да си позволя това да направя. Що се отнася до това, на дневен ред очевидно има проблем и проблеми в движението за права и свободи и очевидно те търсят своето решение. Убеден съм, че ние ще намерим силите. Чувам, че и колегите призовават за тези съпротивителни сили, за да се намери тази нормална функционалност. Какво или функциониране. Какво имате предвид от съпротивителни сили? Срещу кого? Съпротивителни сили срещу... Срещу какво, хайде така? Срещу, да кажем... Това, което кара част от колегите или някои от колегите да чувстват недобрата работа, очевидно някъде има пропуск или грешки. Никой не е безгрешен от тази гледна точка. Въпросът, който следва резонния, коя е тази грешка, кои са тези грешки, как може да се решат и целостта на ДПС, цена ли е, която трябва да се плати и може да се плати за тези грешки, от гледна точка на съпоставимост. Разбира се, от тук насетне предстои. И въпреки всичко, аз все още вярвам, че и се надявам, че мъдростта ще наделее, че ние ще продължим да работим по чапката на Движението за права и свободи и лидерството на доктор Доган. Това е явно и част от съпротивителните сили, които ви карат да не вземете решение да подадете оставка като заместник-председател на ДПС и част от Централното оперативно бюро. Правилно ли си го обяснявам? Разбирам така интереса и господин Огнянов, но на този въпрос наистина отговорих. Това въобще не е на дневен ред, да ви кажа. Това е най-малкият проблем на Движението за права и свободи. Халил Летифов е бил редови, градил в целия си съзнателен път. Моята политическа кариера е свързана с Движението за права и свободи. Политиката, която съм научил доктор Доган и нашите екипи и колегите, на това съм научен, това знам. Аз съм участвал като, с моите колеги като градивна единица. Участвал съм да съграждам, участвал съм да оставя и след себе си колеги, които да предавам опита и в същото време и аз да придобивам опит. И повервайте ми, поста никога не е било нещо, което е фикс идея. И това в голямата си степен звучи обидно, да ви кажа. Предполагам, че не се чувствате обиден, че ви задавам въпроса, който не, след ви... призива на Доган. Но въобще, проблема, който той посочва. Никога от създаването се преди повече от 34 години движението не е използвало мутренски подходи за заплашване на семействата ни, за отнемане на бизнеса на хората с прокуратурата и полицейските служби. Чувствате ли се част от този подход, който описва почетния председател? Категорично не. Никога не съм и нито препознавам колегите си в подобен мутренски подход, но предполагам, бърка ли Доган с тази оценка? Вижте, оценката за това, което казва почетния председател, аз не повтарям, че не бих я дал. Предполагам, че има и конкретни примери, които ще бъдат осветлени, ще стане ясно и по тях ще се намерят и съответните отговори. Но бих отговорил лично за себе си и за подхода и начина, по който с колегите и там, където ние сме правили политика с подобен подход. Как си обяснявате тогава включването на прокуратурата и полицейските служби в това писмо, като... Аз и преди това казах, че има част от колегите, които
така бяха атакувани от структурите да бъдат искани техните оставки. Това са послания, които чувахме от тях много преди. Пеевски обясни позициите си още преди да се развие тази ситуация и това, този призив от почетния председател Ахмед Доган, с борбата си с дерибеите. Защо тази борба започна сега? И преди тези дерибеи бяха ли, как да кажа, забелязвани в ДПС? Разбира се, че са забелязвани. ДПС е жив организъм. Има различни мнения, има различни подходи, има различни хора. Има различни организации. Тези организации, те казваха своите притеснения. Винаги са давали сигнали, когато нещо е нередно. И сега са давали тези сигнали. Те свалиха доверие от част от колегите, срещу които и господин Пеевски реагира. Затова беше и неговото становище, което всички ние видяхме. Тези хора са достатъчно активни и сега, за да шепнат тези, които вие ме питате многократно. И аз многократно ви отговарям, разбира се. И колкото пъти ме попитате, господин Огнянов, толкова пъти ще ви отговоря. Но пак да кажа, всичко това, което се случва, тревожи всеки един редови депасер и всеки един редови господавател дал гласа си и доверието си за нас, за Движението за права и свободи. След изключването на тази най-голямата група от членове на парламентарната група на ДПС, водени от Джевдет Чакъров, се появиха гласове от изключените, че всичко това се е случвало с подписване на бели листи. Кажете, така ли е било? Вие така ли взехте решението за изключването на Джевдет Чакъров? Не, в случая всеки беше наясно. И защо взехте решение всъщност за изключване от парламентарната група на другия председател, избран от Националната конференция на ДПС, Джевдет Чакъров? Вижте, първо, по отношение на изключването, бели листи без колегите да знаят какво подписват, не е имало. Всеки един беше наясно. Самото изключване, нали разбирате, че не се нрави на никого от нас, тъй като Движението за права и свободи имаше една страхотна парламентарна група, 47 народни представители, достойни хора, всички колеги. И аз лично съм горд с всеки един от тях, въпреки различията, които има. И това, което се случва, принципно не се харесва на избирателите. Да, не, а защо не... Вашата лична мотивация да изключите Джевдет Чакъров? Какво ви накара вас лично да подпишете решението за изключване на Джевдет Чакъров? Вижте, всяко едно решение и поведение в тази ситуация е изключително трудно. То няма категоричен и еднозначен отговор. Събитията, които се случват сами по себе си, те не са особено радващи. Напротив, за пореден път повтарям, те са тревожни. И аз искрено вярвам и се надявам, че ние от тук насетне ще намерим пъти, по който да отново ДПС да бъде консолидирано и така единно и силно, така че да гарантира спокойствие не само на своите избиратели и структури, а и на всички български граждани, които, повярвайте, в тези 34 години те са разчитали на Движението за права и свободи като един предвидим и стабилен политически субект. Път към единство ли е това ново начало, за което говори Делян Пеевски? Как да го разбираме? Само да припомня, че с новото начало ние проведохме под това мото не само нашата национална конференция, но проведохме и няколко избора с тази заявка за новото начало. Новото начало всъщност е форма или поведение, с което ние да бъдем по-близо до хората, да чуваме тези техните проблеми и, разбира се, да печелим и тяхното доверие, което е основен ангажимент на всички нас. Под новото начало ние разбирахме колкото се може повече хора лично да срещнем, да чуем проблемите, да чуем това, което ни казват и, разбира се, след това да поставим тези въпроси, проблеми на дневен ред и те да бъдат предстоят решаване. Част от проблемите, които поставяха нашите избиратели, българските граждани, бяха и поведението на тези дерибеи, за които говорим. Очевидно това се оказа тема с особен заряд, който дава своя ефект и сега, и преди седмица ще дава и за в бъдеще. Какво ще е развитието по тази тема и как това ще се случи, предстои да видим.
Очевидно там няма лесни решения и очевидно това трябва отново да се анализира. Но има и много проблеми, които бяха поставени, свързани с липсата на вода по малките населени места, инфраструктура, неремонтирани градини, училища, лоша пътна. Гледайте репортажа ми от Черноочене и там става въпрос точно за водопровод. Но да ви попитам директно тогава, смятате вижте, ли, че... тези проблеми, да само да кажа, един по един започнаха да виждат светлина в тунела. С активната работа и на цялата парламентарна група и на оперативното ръководство на партията. Затова ние успяхме да дадем и тази глътка надежда и вярвам, че тези проекти ще продължат в идеята да бъде оправдано доверието, което получаваме. Всъщност това е смисъла. Иначе противопоставянето не ражда нищо хубаво. Новото начало, смятате ли, че може да бъде политически проект? Новото начало е политическо поведение. Всички ние с вас и сега разсъждаваме върху това ние всички да бъдем под шапката на Движението за права и свободи. 25 години, може би и малко повече, е мой политически живот. И всички те са под шапката на Движението за права и свободи. Аз на практика друго не познавам. Не съм си представил, че ще познавам. За мен е лидера винаги е бил доктор Ахмед Доган. И винаги аз съм работил в рамките на Движението за права и свободи в този колективизъм за постигането на резултатите. И съм вярвал, че ние и сега може да подобряваме тази работа и да, както подобрихме, не само резултата, но ние този резултат да го върнем и като работа, и като уважение, и като върнато доверие. Когато казвате, че за вас лидера е бил винаги Ахмед Доган, кое ви накара да не се съобразите с неговото мнение, не знам дали разпореждане да го кажа, да не бъде подкрепено правителството на Росен Желязков? Тук наистина това е... Благодаря за въпроса. Както казахте, дали е разпореждане, дали е това, вие знаете ситуацията, в която сутринта колега съобщи и беше говорител на почетния председател доктор Доган, след като преди това ние направихме кампания на основана на базата на това, че след изборите, получавайки всички ние доверие, ще намерим сили, мъдрост. Хронологията знаем, да. Разбира се, но за да подобрим този диалог и да намерим допирните точки, да направим едно работещо правителство, това няма да се съглася с вас, защото представете си да ви върна назад как минаха последните 3 години от избори в избори и на последната кампания беше общо взето първия и последния въпрос, който задаваха всички български граждани, без значение за кого гласуват. Нали ще направите правителство? Нали ще направите правителство? Нали ще дадете шанс за нас, за населените места, за бизнеса, за всички ние? Ние обещавахме това. На база на това ние направихме кампания. И не само ние, и другите политически партии, които участваха в кампанията. На база на това ние отидохме и на консултациите при президента Радев. Спомнете си разговора там, когато ние го помолихме той да бъде медиатор в този процес, за да се намери допирни точки между партиите, които започнаха отново с заявките, с противопоставянето, с заклинанията и клетвите. Много е трудно, когато липсва политически диалог, ние да говорим, че ще се състави редовно, стабилно правителство и то ще намери правилния подход, за да прави тези политики, които всички ние сме обещавали. Дайте да си кажем, че всички отидохме с добри намерения на изборите, но след изборите се оказа, че ситуацията е малко по-различна. Сега, ние с това имаме правихме само 3 кампания. Минути, само да ви кажа до края на разговора за добре, това. Добре, благодаря ви. С тази презумпция и с предварителните заявки ние подкрепихме правителството на Росен Желязков. След като за всички ни сутринта беше изненада, такъв разговор не беше воден. Подобни аргументи не бяхме чували. В колективните органи никой не беше споменавал до сега, че ще има нещо подобно. Моля да ми отговорите, дали групата на ДПС, в която вие сте част, ще подкрепи евентуално втори мандат. Чухте намека на Джевдет Чакъров, че депутатите, които са независими и бяха изключени от парламентарната група на ДПС, могат да подкрепят правителство с втория мандат. Какво ще бъде вашето поведение? Вижте, това също беше изненадата и след като чухме, че няма да се подкрепя първия мандат, веднага след това заявката, че може да се подкрепи втория мандат, всъщност и тук не разбрахме колективния орган, който е обсъдил
е решил това нещо и тази заявка. А иначе по отношение на втория мандат в парламентарната група бяха поканени всички колеги, а и в другите ръководни органи, за да се чуе мнението по този въпрос. Все по-ясни са заявките за това да се търси решение за редовно правителство и да не се отива на нови предсрочни избори. Разбира се, дали ще е в една или в друга посока решението, когато го реши колективен орган, когато това е легитимното решение на партията. Повярвайте, няма вашето колега. Вашето лично мнение, смятате ли, че трябва да се подкрепи втория мандат на ППДБ? Втория мандат на ППДБ, когато се проведе този. Вижте, заради моето лично мнение, да аз имам моето лично мнение, имам своите аргументи и ще ги изкажа в рамките на колективния орган. Аз ще се съобразя обаче с решението на колективния орган. Винаги е било така. Изказвам своето мнение, изказвам своите аргументи, участвам активно в дебата. Решението на колективния орган, аз се съобразявам съвсем чисто сърдечно с него и точка по въпроса. Господин Летифов, има само една минута до финала. Реших да ви попитам последния въпрос да бъде следния. Ако някой ви нарече предател, с какви аргументи бихте се защитили? Да, това е интересен въпрос и предполагам, че касае всички ни. Вижте, аз съм следвал тези идеи, които сме отстоявали вътре в Движението за права и свободи през всичките тези години. Следвал съм и интереса на избирателите на Движението за права и свободи, персонално и мои избиратели. И от тази гледна точка винаги съм се водил този общ интерес. Няма как да приема, че съм предател, след като полагам усилия. Разбира се, няма идеален политик и безгрешен политик. Аз не се чувствам такъв, но ще полагам усилия, както съм полагал и досега, да оправдавам доверието. Докато получавам доверието и на структурите, и на избирателите, аз ще чувствам и удовлетворено за посоката. Що се отнася до мандата, повярвайте, той не е фикс идея, има живот и след мандата. И така че това не е тема, която по някакъв начин лично да ме дързае. Това ли е апотеозът на борбата за демокрация, права и законност или авторитарен похват, несъвместим с правовата държава? Това беше отговор на Делян Пеевски към Ахмед Доган. Вие солидаризирате ли се с този отговор? Вижте, и финала да бъде това. Финалните думи. ДПС има уникални лидери и нашия почетен председател през годините се признат не само в рамките на Движението за права и свободи, а в България и на Балканите. Господин Пеевски, като председател оперативен, никой не може да отрече неговата енергия, включително това чухме и от почетния председател, и умението и силата да решава въпроси и да се справя с ситуации. Тази комбинация нас ни изведе до второто място на последните избори, на този резултат и една огромна надежда във всички наши избиратели, че това е пътя. Йордан Цонев каза, че напуска с екипа на Делян Пеевски. Вашето решение какво е? Такъв въпрос пред мен не е поставен. Никой не е отварял подобна тема. За сега, ако има такава тема, тогава има и такъв въпрос. За нас има ДПС и всички. Ние сме под шапката на Движението за права и свободи. Всичко ли ще се оправи? И с това да завършим наистина последен въпрос. Господин Летифов, смятате ли, че всичко това, което се размени като реплики, може да бъде забравено или в името на, как го казахте, заедността, да се продължи? Заедността в ДПС е думичка и термин, изпълнен с много съдържание, болка, повярвайте ми, и труд. Едното. Второто, за нас ДПС е кауза, която е винаги била по-голяма от всички ни. В този ред на мисли аз смятам, че заедността ще оправдае всичко. Добре. Халил Летифов, заместник-председател на Движението за права и свободи и член на Централното оперативно бюро на партията. Ние продължаваме.